Здравейте, аз съм Зонг. Случило ли се, когато се свържете към слаб интернет и Google Play автоматично да актуализира всички приложения, които имате за обновления, като моите са тези. Даже аз нямам. Така, това са всички инсталирани приложения през Google Play, които съм инсталирал. Имам и други, но те не са инсталирани през Google Play. И това ви дърпа от интернета, както и продължава автоматичното актуализиране на приложенията, което така много ме дразни. Сега ще ви покажа как да го премахнете. Като влезете в Google Play на началната страница, давате страничното меню и отивате на настройки. След това отивате на автоматично актуализиране на приложенията. По обикновено му е автоматично актуализиране на приложенията само през Wi-Fi. Другото е автоматично актуализиране на приложенията по всяко време възможно да бъдете таксувани за данни. Тоест, дори да имате мобилни данни. Без автоматично актуализиране на приложенията. Да, цъкате без автоматично актуализиране на приложенията и вече сте готови. Няма да ви актуализира абсолютно никое приложение, но само ще ви го изкарва тук горе, че имате приложение за актуализиране. Това беше всичко от мен. Ако клипа ви е харесал, натиснете лайк, ако искате още, се абонирайте. Чао, чао. Какво цъкам и аз.